aproveitei o tubo, passa uma vantagem e deste grande David. Извинете за кратката пауза. И тя втората къща, тук влиза към някакви непознати и не дума. Бържа пак с обсиден. Ето вижте и тук спя аз, тук Давчо 555. Тук печен, тук чест, който е празен. Всичко не сме го читвали, всичко сме го правили. Имаме и мина и сега ще ви я покажа. Ето го пътят към другата къща, която аз направих. Без разрешението на Давид. Ето бъгнатия чест. Тук красивата къща, която Давид не казва. Така. И тук оправям. Да стане по-красиво. И сега може би ще видим и Давид. Ето го Светлио. Светлио е тук. Да, Светлио до мен. Здравейте в София. Здравейте. Ето го. Ето го и Давчо. И сега пак ще се върна. Окей, върна се. Така. Тук има се лава. Да? Тислето. В следващият клип ще ви покажа мои рисунки. И ето е новата. Кладенеца. Аз съм Палчо, Палчо, Палчо. Ето. Палчо, Палчо, Палчо. Тук и хаштаг се. Заповядайте. С Давид можем да говорим, ама звукът някакси се изключва автоматично. Има някаква грешка, когато говорим по Viber. Бойно село е там. Нашият много удобен. Да. И лава. Само да не пахна, че ми няма злато. Злато и... Така. Ео! Ео и на теб.
Дав чумай няма да дойде. Така също има. Да знаете, Давчо е Стив 7, 3, 4, 5, 9. Аре бе, да бе, ми щупи не, да го... тиха, штретло! Абе, той ще пи двете легла. Браво на него. Светло, я за малко излез от къщата. Девит излезе. Не, Давид, бе, Светло. Ето и моят кон! Ей, махна ли само едно зърчиче? И от тук. О! Сето? Моля те, събери ми такова кожа. Кое? Бялко. Ама не мога да тръгна. Защото нямаш седло, с което да го ядеш. Намери ми крави, моля. И окей, хора, това ще за този клип. Не, пазикам се. Виж, скоба. Скоба. Кат, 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 да видим така. Ти няма да идваш. Зим. Оставихте ме без нищо. Оф. Павни сме. Не искам и аз.
oamenii și despre... Окей, хора, това ще ви го спестя. И хора, това ще бъде за този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, коментирайте, лайквайте, абонирайте се за мен и за... И чао-чао.